الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. गुज़श्ता खुतबे में इस्लाह अमाल Миналия хутбе за поправянето на характера и за възпитаването на себе си, проповедници, мураби и главните председатели участват, че как трябва, съм казал, че как трябва да поправят на своето, как трябва да правят контрол на тези пречки и какви неща има нужда, че мурабияните и тези хора, които има постове, че които постовете какво трябва да правят, че те трябва да показват от себе си най-добър пример. Тук също искам да изяснявам, че тези учени хора и тези учени хора и в тях, които са били по време на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, те от тях са били последователи на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и тези хора, които са взели възпитание от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и техното уповаване на Аллах и техната вяра е била много по-различна и по-висока от сегашното време. Те не са намалили, те нямаше слабости в това, че към който Хазрат Муслим Мауд втория халиф ни обърнали внимание, че трябва да смените начина или пречки за вярата, както съм обяснил, така също за поправено на характера. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, знамението на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и лична връзка с Аллах Таала и вярността към хилафът и изпълнение към системата. Членовете на джамаат трябва да възпитават на себе си към тези всички неща, които съм броил, но днес ние гледаме. Какво гледаме ние днес? Че нашите тези неща нямаме никакво ниво, нямаме. Затова, когато аз казвам, че мурабияните и хора, които има постове, те да налагат върху себе си тези неща и тогава да показват на джамата, тогава ще има ценността на тези неща. Означава да се налагат на себе си и да средоточат и да дадат своя добър пример. Това е много голяма нужда в джамата. Тогава може да действат техните думи към поправяне на характер на членовете на джамата. Миналият хутбе аз съм казала, че силно намерение и увеличаване на знанието. И третото нещо, което не съм обяснила, значи слабост от своето дела или действие, или как трябва да посилвате своето действие, своето добри дела. Днес нещо искам да обясна това, както предишните хутбета съм обяснила, че външни лечение или външния помощ има нужда,
Или други думи може да казваме, че имаме нужда от чужда помощ и за своето поправяне на характер има два вида подкрепа. Едно наблюдение и второто насила. Наблюдението това е, че постоянно да наблюдава човека, че дали някакъв слабост или някакъв грех да не върши. Наблюдение е в светските дела също и в къщите родителите наблюдават децата, в училищата учители и наблюдават, освен да учат, да дадат образование, също така наблюдават децата. Някога държавните хора наблюдават публика и също казват, че ние ще наблюдаваме на улиците, също има и апарати или камери на пътища, че те да наблюдават тези деца, които са страдани от родителите, техните родителите дават заплаха, че ние ще наблюдаваме, че е добре да бъдете със своите деца. И ако вие ще измъчвате на децата, тогава държава ще взима техните деца. И тези, които държави напреднали са, в Европа това е обикновено нещо. Даже аз мисля така, че това е наблюдението, вече прекалено е наблюдението. И родителите страхуват от своите деца или страхуват от това намерение и правилни забележки също не правят на деца. И резултат какво има, че някога деца вече, често деца се стават лоши и непослушни. И в светските дела някога има загуба и така също за съпруг и съпруга също има наблюдение. Има наблюдение върху престъпниците. Всичкото наблюдение, всекакъв вид наблюдение, за това е, че да се пречи на това дело, чрез което има раздор или проблеми. Или целта това да е, че да поправят този проблем. Наблюдението е един начин за поправяне на характера във всяко едно общество, във всякъде. И това наблюдение е за поправяне на своята характер. И религията също ни казва, че трябва да обръщаме внимание към наблюдението. И много лоши дела човек е спасен заради това наблюдение, че обществото наблюдава родителите, колко има на техния кръг, те наблюдават мробияните. Мисионерите също има на своя кръг, че те да наблюдават. И система на джамата също наблюдава своето джамат членове и на своя кръг или своето. И когато исламско учение, това трябва да е пред нас, че всеки един наблюдател ще бъде разпитан от Аллах за своето наблюдение и не само се поправят на себе си, не само ще поправят тези, които са наблюдени, даже наблюдател също ще поправи на себе си, че и такъв начин за поправяне на характера, своето възпитание, има един начин за наблюдение. Второто, което има, това е натиск. Тук някой може да мисли за натиск, че една страна ние казваме, че за религия няма натиск или няма насила. Другия начин ние казваме, който лечение има натиск или сила. Много ясно да бъде, че това натиск или сила не е
не е за приемане на религия или не, отказване от религия, всеки един е свободен, кой иска каква религия да изпълнява, изповядва, той да изповядва и коя религия иска да отказва, той може да отказва. Исламска религия напълно свобода дава в това, че човек може коя религия иска. Тук натиск или сила това има, че да приемеш религия и на друга страна да разрушиш правата. Една страна да казва, че ти си ахмедиец и разрушават система или законите на джамата. Ако такова има нещо, тогава ще има натиск или силата. И това означава тук натиск или сила, че който нарича на себе си, че аз съм в тази система и после разрушава тази система или не изпълнява системата. Ако сте в това, тогава трябва да изпълнявате, иначе ще има глоба също, иначе ще има наказание и иначе ще има някакви забрани. И целта това е, че само да се поправи човека, за да силата на поправане на характера, слабост, който е това да махнеме. Когато на система на джамата наказва, тогава целта това е, че да поправи този човек своя характер. Това не означава, че да се нервираме на някой или да дадеме някаква, да обиждаме. Също когато има в светския законите също има затвор, има бои, има наказание, има забрани. Целта това е, че в обществото да има мир и спокойствие и тези хора, които вредят на другите, те да спират да се спрат от това. Има и за себе си, ако вреди човек, тогава пак има наказание. И различни начини се използва, че да поправи човека, ако на някой се слага да се обеси, тогава заради това е, че той е убил някого и ако убийците да бъдат свободни, тогава те разрушават спокойствието на обществото, тогава много други убийци ще надигат и когато има наказание, обесене, тогава много други има такива, които има намерение, че да убиват или има агресивни хора. Те правят контрол на своето агресивността и това, който натиск има, това е в света, заради това е, че да се поправи характера на човека, светския човек или светските наказания. И светското натиск или това не има свързане с вярата. Но когато с религия свързваме натиск или силата, и система на религията, когато се наказва на човека или някакъв наказание или глоба или някакви забрани има чрез религия. В джамата някога забрана има, че от него няма да от еди кой ченда няма да взимаме. Значи насила се спира от тези работи, но когато се поправи добрите дела и другата страна чрез натиск се праваме, че той да върши добри дела и ако човек мисли, че аз ще да спасявам от гнева от сърденето на халифа или от да не сърди Аллах, тогава той отказва от лошите дела, тогава от радост той напредва в добрите дела и върши добрите дела и напредва в това. Затова винаги трябва да помните, че добрите дела да има навик, различни начини се използват. Без тези начини няма успеха в поправенето на дела или своето възпитание. Тогава, значи, това е задължително, че да има вяра и да има добро знание, истинско знание. Предишни хутбета съм обяснила за това и наблюдение и натиск, който сега съм обяснила.
трябва да се поправи характера и своето възпитание. Това 4 неща са. Без това не може да има поправяне на характер, когато средоточиме и тогава ние разбираме. Тогава ние разбираме, че в света има една група, едни хора са такива, които няма никаква вяра в себе си, значи няма този ниво, който да се поправи своя характера или своето възпитание, който трябва в един човека. Такива хора в сърцата, ако има силата на вярата, тогава техните дела стават добри и добра посока. И една група е такова от хората в света, които заради своето знание вършат грехове. Заради тях трябва да има добро знание. И една група е от хората такива, че които заради добрите дела вършат добри дела, те нуждаят чужда помощ. Такива три вид хора има в света и два начина може да се може да помогнеме. Външния помощ два начина има. Едно наблюдение, чрез наблюдение, което сега съм обяснил, че наблюдение. И тогава, чрез наблюдението, те отказват от лошите дела и вършат добри дела, но тази група, който е далече от религия, който не се спира от наблюдението на тази група, докато няма наказание, те не се поправят. Значи 4 неща се използва за джамаат, в джамаат да поправят членовете на джамаат и на всеки един човек болестта. Чрез болестта трябва да има лечение. Според болестта трябва да има лечение и трябва да помните, че който време в религията няма власт, няма сабия, няма никакво оръжие, тогава 4 на лечение трябва да се използва. Както предишното хутбе съм казал, че предишното лечение чрез възпитание трябва да има сила в вярата. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, знамението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, видението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и силна връзка с Аллах на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и духовното промяна постоянно трябва да се обяснява на хората и на хората да обяснява от мурабияните, че каква връзка имало на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам с Аллах, каквото е правиле. И както съм казал, в това време, както дявол напада всекакъв начин и много нужда имаме от тези теми и много трябва постоянно трябва да се повторят тези теми. Нуждаеме, че да казваме, че обичта на Аллах Таала на човека, как може да получи обичта на Аллах Таала и как може да получи близостта на Аллах Таала. И когато има близостта, обичта на Аллах Таала с човека, тогава човек как по различен начин от другите хора се понася с своя човек. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам какви обяснения ни е дале новите ахмедици, които влизат в новите народи от африканските държави и от европейските държави. Те ни пишат своите случки, които на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам чели са на книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и са посилили своя вяра и има промяна в себе си. Въпреки техното съмнение се е махнало от себе си и колебанието се е махнало, силната вярата е по-силна е станало и нови пътища са гледали пред себе си, че как да стигат до Аллах Таала, но те са гледали знамението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и те са разбрали истинността на видението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и са разбрали, че каква силна връзка имало на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам с Аллах Таала и те са правили силна връзка с Аллах Таала и така чрез тази силна връзка Аллах Таала е показал своето различни знамения и на тях. Хазрат Муслим Мауд, втория халиф,
писале на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам видение, връзка с Аллах Таала, силна връзка с Аллах Таала и знамение, който в нашите сърца ще посилват вярата. Тази важността, който втория халиф е обясниле и така е обясниле, че Хазрат Иса алейхиссалам, да, наистина, въпреки че без съмнение е жив, е на небето, това не е толкова вредно, колкото е вредно безверие е в сърцата. Колко вие давате зор, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале, но вие убивате вярата в сърцата на хора. И вие не опитвате, че да бъде жива вяра в сърцата, защото Аллах Таала е жив в сърцата и той не умира, но според някои хора Аллах Таала умира в сърцата. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия разияллаху таала анху, една случка е казале, че Хазрат Халифатул Месия Аввал, първия халиф след обещания Месия, неговия един учител, който живее в Бопал, той е гледале едно видение, един сън, че Бопал е извън Индия, един град. Има един мост, там има един човек, който има краста и той е сляп, нос няма, пръстите са паднали от краста и цялото тяло има гной, мухите летят около него. Аз съм гледал и съм отвръщавал от него и съм попитал, кой си ти старец? И той казале, аз съм Аллах. То много съм оплашил от отговора и аз съм казал, ти си Аллах. Всичките пророци до днес са казали, че Аллах е много красив, Аллах е най-красив и никой няма по-красив от Аллах Таала, от Бога, никой не е по-красив и ние, които обичаме на Аллах Таала, ние обичаме такова лице на Аллах. Той е казале, пророците какво са казали, да, те са казали наистина. Аз не съм истинския Бог, аз не съм истинския Аллах, аз съм на Бопал хора Бог. Значи, за Бопал хора, те така има представа за Аллах. Те са мислили, че Аллах е така и няма никаква ценността за съществуването на Аллах Таала. Аллах не умира, но когато някой човек забравя на Аллах Таала, тогава според него Аллах Таала умира. Или такъв образ може да стане. Тук искам да обясня на младежите, те да не мислете това, че хората да става така, тогава Аллах ще има тази образ и свърши вече работа. Това образ е на тези хора, които са отказали от Аллах Таала, които не са вярвали, както в огледалото се гледа своя образ. И това образ, който той гледале, това е на образ в стъклото образ на тези хора от Бопал, жителите на Бопал. Те са станали крастави, те са станали сляпи и те стигат до своето завършък, лош завършък. Наузбилла мин залик, Аллах да не прости, Аллах не е отказали от тях. Такива хора Аллах Таала наказва някога в този свят също. Аллах не седи на една страна и да гледа. В тази свят също наказва на такива хора. Даже различни места Аллах Таала е казали на такива хора, че те ще влизат в ада за вечни. Да не мислят някой, че който ще отказва от Аллах Таала или отказва от вяра, и да мисли, че Аллах няма сила, тогава няма да случи нищо, свърши вече всичко, добре ще бъде всичко. Аллах Таала отмъщава и когато гнева на Аллах Таала се дига, тогава никой пред гнева на Аллах Таала не се стои. Заради тази причина, това не е обикновено нещо, че да забравят на Аллах Таала и да всичко ще бъде наред. Нищо няма да бъде наред от неизпълнението. Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия е казале,
че очудно е, че нашите учени хора опитват да убият на Хазрат Иса алейхиссалам, но същото време не опитват да бъде жив Аллах Таала, не дават обяснение на хората в сърцата да бъде жив Аллах Таала. Истинското опит трябва да бъде, че ние трябва да показваме на хора жив Аллах и жива връзка с Аллах Таала. Не е само това, че да показваме, че Иса алейхиссалам е починале. Колко шум да дигате, те хора са вярвали Хазрат Иса е жив, нашите вяри няма да има промяна, докато жив Аллах няма в сърцето. Жив. Защото всяка една крачка Аллах Таала ни грижи, Аллах Таала ни подкрепи. Може хатме набуат или в Фате Месии, смъртта на обещания Месия, които свързани с важни точки и въпроси с религия. Да, задължително, че тези въпроси трябва да има отговори, да знаят и да спазват тези неща на поправяне на своя характер. Ние трябва да имаме жива връзка с Аллах Таала и трябва да използваме тези всички начини, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия ни обяснили. Ние на своето думите, своето делата трябва да праваме еднакви. И трябва да наблюдаваме другите хора, близките, че колко ние гледаме нашите думи, нашите дела да бъдат еднакви. Слава на Аллах Таала, днес Джамате Ахмадия има училища, където джамия има, където момчета стават мурабияни. Има млади мубаллаг проповедници и много мураби влизат и учат, най-вече в Пакистан. Много голям брой се учи в тази училище, което се нарича джамия. Има и от тях много в ФНО. Има и така се случва, че много голям брой се влиза и нивото се намалява. И някога такива примери идват пред нас, че духовно нивото не се напредва, даже някои лоши пороци, лоши навици, добро знание, когато няма, правилно знание, когато няма, и мураби и мубаллаг какво уважение трябва да има. Когато такива момчета, когато те вършат някои лоши навици или лош характер, тогава се изгонят на тях от тази училище джамия. И времето, което идва, който ще има голяма промяна за подготвянето на това време, много хора, много деца, които стават за себе си, за мурабияни или за проповедници, това не е обикновена работа. Още сега трябва да имате силна връзка с Аллах Таала и да трудите. И заради тази труд много повече от преди трябва да се да трудите. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който ни е показали знамение, който е истинското учение, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е училе, подновиле. Това трябва да има пред вас. Не само трябва да зубрите книгите и хадисите, не само да имате само знание, сухо знание. И някой от Кадиян от Индия ми е писали писмо, че днес има открити събрание, което имаше в Индия, да отговорят на чуждите хора, на техните лоши въпроси и обвинения. Ние така обяснявахме, че след едно такова обвинение ние затварихме устите на враговете, на противниците на ислама. Да, това е хубаво, че дадете отговор на противниците на ислама. С силни доказателства трябва да затваряте уста на тях, но това е още по-важно нещо и задължително нещо, че нашите мурабияни, нашите проповедници на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, селта за идването на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да разберат и своето духовно състояние, трябва да има напредък и да напредва, че всеки един член, всеки един мураби трябва да бъде едно знамение пред хора и трябва да напредват и трябва да бъдат едно знамение пред хора и хората да гледат това пример
и да влизат в джамата. Някога хора има, че които гледат добри примери, добри ахмедици и заради тях влизат в джамата Индия, но със съжаление може да казвам, че това ниво не е още станало в джамата. Затова в Индия много учители и много са махнали, и защото повечето някои от тях са станали светските хора, затова всеки един от нас да наблюдава и да гледа, че негово ниво какво е. Морабияни и проповедници да гледат, че в техното сърце колко има труд, колко сила има, че те сухи думи и сухи доказателства, колко ще действате и ще гоните на ходжите или поповете. Ние не трябва да спираме до там само. При нас, който на Аллах Тала живи доказателства са, трябва да показваме чрез себе си, че Аллах Тала е жив. Трябва да даваме живо свидетелство, който е с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Това трябва да показваме. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че кога има изгрев слънце и един да казва, че ти имаш ли доказателство, че слънце изгре, и другия другия да даде доказателства, че еди колко часа слънцето изгрява, еди колко часа залязва, тогава този човек ще бъде луд, който ще даде доказателства, че когато слънце изгре. Тогава този човек трябва да дига лицето към слънце и да казва, ето виж, слънце изгрява. Няма нужда доказателства. За прости думи не трябва да обяснява, само трябва да му дигне лицето към слънцето. И Аллах Таала е пред цялото величие с всичките доказателства, с всичките знамения, е ясно пред света. И времето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Аллах Таала е много ясно пред хора. И нашите хора да не бъдат като този човек, прост човек, трябва да показват живи и пресни доказателства, които случват чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Свидетелството на Аллах Таала, който всеки миг е с нас, това трябва да показват. От това трябва да показват истината на религията, но същите думи се връщам обратно, че трябва да гледате на себе си и трябва да бъдете така, както Аллах харесва, както Аллах е казале. На джамата, деца, на жените, на мъжете, на младежите, постоянно трябва да повторяте тези теми. Наказват, обяснявате на тях, че чрез Хазрат Масих Мауд алейхи салам, как Аллах Таала, величието на Аллах Таала е показале на света. Обяснете, че какъв начин трябва да получите близостта на Аллах Таала, какви средства да използвате, че да бъдете близки на Аллах Таала, да гледате тези младежи, които има интереса към светския живот повече. Те тогава ще бъдат хората на Аллах. Няколко мурабияни и някои учени хора, няма само от тях няма да оплашват ходжите. Даже това нашите младежи, нашите жени, нашите деца, които добри примери ще показват, света ще тича към тях. Обръщате внимание към своето възпитание. Това е най-важното. Да имате връзка с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, свързвате на себе си с Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Тогава трябва да изпълнявате, да бъдете вярни към хилафът и изпълнявате система на хилафът и джамата. Познанството на хилафът и истинското учение, истинското знание на хилафата така трябва да бъде в джамата, че халиф всеко едно решение с радост трябва всеки един човек да приема. И никаква пречка и никакво колебание да няма в сърце. И никакво обяснение не трябва да има от нас. Хилафът, истинското знание
да има в хората, това е от задължението на мурабияните, това е една важна отговорността. И същото това Охде-Даран, тези хора, които има пост, те трябва да обръщат внимание. Има и такива примери, казват, че халиф еди каква грешно решение взеле или грешна работа е вършиле. Те решението на Аллах Таала обвиняват или казват, защо халиф е слагале на еди кой човек поста. Вместо него някой друг трябва да има. Еди какво знание има на халиф, еди какво има знание, но еди какъв човек, защо няма знание, въпреки че той е лош, пак ние го е избрали. Има и такива много малък брой от хората, но те развалят спокойствие на обществото. Ако мурабияните и хора, които пост има, както съм казал, че всяка една организация има хора, постове има на хора, ако разберат своя отговорността и тези хора, които има съмнение в сърцата, няма да има съмнение. На тех да обяснява добър начин, че най-вече има отговорността на мурабияните, че те да обясняват, че всичките беркети са свързани с система на джамата, изпълнение на системата. А когато Аллах Таала иска да прокълни на някой джамата, тогава система се дига, Аллах Таала ще дига от тях системата, тогава хора ще насопват и тогава хора няма да бъдат отдалечени от... може да има един или двама от тях, които мислят за себе си много умни и от тук там почват да клюкасват и говорят, че халиф не е Аллах, халиф също може да греши, както един обикновен човек може да се греши. Да, това е истина. Но халифатул Масих Сани, втория халиф, е дал много добър ясен отговор за такива хора, че ако халифът е истина от Аллах Таала, ако халиф е от Аллах Таала, тогава този отговор, който втория халиф е казал, това е за всеко време, за всеки халиф, че Аллах Таала му е дал това знание и Аллах Таала, той е казал, че Аллах Таала е казал, че халифите, каквото взимат решение за каквито дела, Аллах Таала е казал, че аз тези решения създавам в света. Аллах Таала е казал в Корана, че тази религия и тези закони, които халифи искат да създават в света, аз кълна се, значи Аллах се кълни от своето име, а той казва, че аз ще създавам в света. Значи тези неща, които трябва да бъдат в сърцата на джамата, това трябва да има, това е отговорността и задължение на мурабияните и хора, които има постове. Те трябва да разберат своя отговорността, да бъдат за това нещо, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, беркетите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ползата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да обяснява, че защо е дошъл. Живите доказателства на Аллах Таала постоянно да повторят пред хора, да казват на хора, че какви са начини, че да постигнем до Аллах Таала. И на халиф всеки един начин, всекакъв начин трябва изпълнение и система на изпълнение. Изпълнението на система много ясно трябва да бъде пред всеки един човек. Когато това ще бъде, тогава съмненията на сърцата ще изчезнат и такъв начин тези съмнения, броите на хора, които имат такива съмнения, ще бъде много малък. И когато брой толкова ще увеличи на чистите сърца, че всеко едно болест или греха само себе си ще умре. В джамата на всекакъв начин ще гледа поправяне на характера и възпитанието на своето възпитание. Това е целта и мисията на идването на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Помнете, че Хатме Набуат и смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам, ние имаме нужда, че ние да знаем тези важни въпроси. И това е нужда, че ние да дадем отговор на тези хора, които вярват това. Но нашия, който поправяне на характера и силната вяра,
трябва да трудиме за себе си също. Не е достатъчно да доказваме на хора, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале, или това е, или онова е. Ние повечето трябва да наблюдаваме на себе си и да поправяме на своя характер и да поправяме своите дела, да поправяме своята духовността и поправяне на духовността, иншаллах таала, чистота на нашия духовността и поправянето на духовността ще даде много голяма промяна в света, иншаллах таала. Без проповед това ще действа. Хазрат Муслим от втория халиф много важни думи е казале, че ако тези учени хора на джамата и мурабияни, ако да възпитават на себе си и да създават в сърцата на хора обичта на Аллах Таала и близостта на Аллах Таала, милиони хора ще влизат в джамата. Аллах Таала самия Аллах Таала е казале: "Иза джаа насруллахи вал фат ва раайта ан-наса ядхулуна фи диниллахи афважа фасаббих бихамди раббика вастагфир", че ако чрез проповедта ти искаш да увеличи своята религия, тогава 1-2 души ще влизат. Но ако ти чрез стагфар, чрез прошка и чрез възхвала на Аллах Таала и да изчистиш греховете от джамата, тогава групи ще влизат, хиляди хора ще влизат в джамата. Нашите ходжи, нашите учени хора, които ми пишат, че ние пред нас, хора, които не са ахмедици, те изпотат пред нас, да изпотат пред нас, това не е най-важното хората. Да поправяме своя характер, да поправяте своя характер и да разберете и да бъдете заместници на хилафът и да бъдете помощници на хилафът. Години наред ние само да бъдеме само дискусия да водиме, че джамаат как трябва да напредва. Иншаллах таала трябва да напредва. Тогава ние други начини трябва да използваме. И тези начини какви са? Както съм казал, че за поправяне на своя характер, своето дела, ние трябва да вършиме добри дела, ние трябва да наблюдаваме на себе си, чрез цялата честността, и честността трябва да увеличиме. Ние трябва да гледаме, че халал пари, чисти пари трябва да има. Не, че заради няколко левове трябва да измамиме държавата, кмета, или няколко пари трябва да... Ние трябва чисти пари да получиме, каквото работа ни е дадена, с цялата честността и цялата труд от себе си. И трябва да вършиме нашия работа. Ако това ще бъде, тогава с религия също ние на светски начин Аллах Таала улеснение ще отвори пред нас. Това е слава на Аллах Таала, че обикновено чуждите хора гледат, че джамаат е много добър, разбират това, но ние заради някои светските ползи, малки ползи, ако ние да разрушиме нашия честността или тогава всеки един човек, който не е честен, той е опетнява на джамаати име. За това, където мурабияни трябва да обръщат внимание, там също всеки един член на джамаат трябва да наблюдава сам на себе си и да поправи своя характер и своето дела. И най-голям джихад какво е, че да моли за себе си и да моли за другите. Постоянно всеки миг трябва да наблюдава и с добър начин да използва и винаги трябва думите на Аллах да има напред, че да напредвате във вярата и тези добри дела, които аз съм ви дал заповед, че да вършите и план, който съм дал да изпълнявате този плана. И действие и дуа, когато ще бъде заедно, тогава ще имате поправане на характер. Аллах Таала да ни даде възможност всеки един да наблюдава. И накрая аз искам да ви обърна вниманието, че всеки един вярващ човек е притеснен от това. И това е, че на мусулманските държави жалостта на тях. Днес мусулманския народ на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям
Истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи неговите слуги трябва да молят и ние трябва да много да моламе за мусулманските държави. Сирия ден по ден става зле. Държавата много измъчва и от двете страни измъчват на тях деца, малки, жените, стари хора също измъчват. Някой виновен или не виновен хващат и на когото искат да хващат и после създават глад, измъчват. Някои снимки са показали и човек настрахва, когато гледа тези снимки, че мусулман на мусулман толкова е жесток към мусулмана и на други не мусулмани хора дава шанс, че те да обвиняват на исламска религия. Преди няколко дни, 14-15 години, деца дали са интервю, които на своите родители са сгубили или са разделени от някакъв начин от родителите. Не получават никаква храна. От тук там те нещо търсят храна. Когато са попитали са от 12-13 години момченце какво ще станеш, когато ще пораснал. Той смее и казали, наистина аз ще стана престъпник, разбойник или крадец, да отмъщавам от каквото е случило с мен. Да се спасяват своя стол, своя власт или да получат властта. Те унищожават своето поколение. Аллах Тала да гледа на тях, Аллах Тала да даде наказание на тях и Аллах Тала да спаси на наивните хора от тях и Аллах Тала да даде праведността на тях. В Пакистан също много измъчения има на ахмедиците, на психични и телесни проблеми и такъв начин измъчват. Обикновен пакистанец ахмедиец е наказан заради вярата и наистина тези, които терористи има, те още се повече увеличават и държава също помага на тях. Затова това само един начин има, че да молиме, че Аллах Тала сам да грижи за тях, тези, които жестоки хора са. Аллах Тала да изкарва на тях от Пакистан също тези терористи и така и други мусулманските държави, както Либия има и почти всяка една мусулманска държава има лошо състояние. Аллах да даде разум на тях и Аллах Тала да тези, които хора има планове, че да опетняват исламска религия, прекрасна религия, религията на Аллах. Какви са тези жестоки хора, Аллах Тала на тях да прави поука за хората и Аллах Тала на тези държави, жителите на тези държави, всеки един ахмедиец трябва да бъде спасен от техната жестокост и от техните лоши планове. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم